Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал A Life on the Road. Това е третия епизод от пътуването ми из Балканите. Намираме се в Македония, град Охрид, а това пред вас е Охридското езеро. Тъй като пристигнахме преди малко и сме доста изморени, решихме да изберем заведение Ноа, което се намира точно на брега на езерото, за да вечеряме. След това ще се разходя из централната част на града и ще поснимам. А сега може да видите какво хапнахме и пинахме. И така, скитайки от уличка на уличка, се оказах пред един много интересен и безплатен музей, а именно музеят на хартията в град Охрид. Горещо ви препоръчвам да го посетите. Здраво! Здраво! Е, овде я правиме хартията. Има вода и частици от дърво. Откъде сте? От България. Ето, добре. Значи, сръща на дървото, сърцевината се сечи под агол на ситни частици. Тие стоят 3 недели във вода и се връзуваат после 21-от ден. Значи, природен процес е. Всекое дърво има свой агол на сечение. Него го отредуваат годовите на староста на дървото. На ваков начин кинезите я направили първата хартия во вториот век пред нашата ера. Овде во Охрид, во манастирот Свети Наум во 16 век. Ео сега. Овде има смрека, вода и малку памук, и има додаток. Печатоци се направени на ова Гутенбергова преса. Две се копии, нашата и на Блед во Словенија и оригиналната е во Майнц во Германија, каде што печател Гутенберг. Гутенбергова преса. Реплика. Значи тоа е првото печатење и првата хартија. На Библија написана од Гутенберг. Господи, музика? Момче? Музика? Сега. Овде може. Добре, там може да. Може. Да. Там супер. Това е восък, нали? Восък, да. Супер! Благодаря!
Здравейте, добро утро от All Create. Сега ще се разходим малко преди да сме тръгнали. Аз станах по-ранечко, за да мога да изляза и да се разходя. И ще ви разведа около крайбрежната алея и ще разгледам наоколо стария град, да видим какво може да ни предложи като забележителности. Знам, че близо до Охрид се намира манастира Свети Наум, който наистина много се заслужава, но е на 23 км надолу към границата. Нас ни се кара още един час, защото улиците са много теснички и се пътува по-бавно. А искаме да се прибираме по-със време, така че Свети Наум ще го оставим за следващия път. Но пък сега ще се разходим из стария град на Охрид и ще разгледам църкви и каквито други забележителности има. Аз нощи направих една малка разходка и видях джамията, видях чаршията, видях един чинар, който е на 1100 години. И беше ми доста интересно. Охрид е много симпатично градче, всички са много мили. Нашите хазаи също са супер отзивчиви. И сега ще се разходим. Това е църквата Света София. Искам първо да стигна до бордуолка, до крайбрежната алея и след това ще се върна наобратно. Но не знам откъде ли ще мога да мина. И също нещо, което за първи път ми се случва, нямам памет и в двата телефона, с които снимам. И да, ще мога да изляза. И съм взела на Васил телефона да снимам с него и после искам да видя разликата във видеята, защото неговия телефон е доста по-модерен от моя и камерата е с по-добри характеристики. Това е задната страна на църквата. О, и тук вижте, има нещо много интересно. 1985 година. Така. Ето там в края на улицата е Охридското езеро. И сега се насочваме на там. Добре, излизаме точно на крайбрежната алея или бордвок. И е прекрасно! Има и слънчице. Ние дойдохме някъде от там, от Албания, а Гърция е някъде надолу. И четох, че трите граници се преплитат в Преспа. Албанската, гръцката и македонската. Колко ли ще е красиво да живееш тук и всяка сутрин да се събуждаш с тази гледка. Искам да ви покажа и водата. Не знам дали ще се види на клипа. Колко е чиста! Сега ще се разходим по-натам. Айде! Бордуолка приключва до тук и ние сега ще продължим ето тази пътечка нагоре.
нека да видим до къде ще стигнем. Заслужаваше си ходенето. И ето я. И новата църквичка. Сега ще влезем да я разгледаме. Един кочар има. Георги! И от тук гледката си заслужава още повече. Ето сега ще ви покажа как е от тази страна. Има етажирана градина. Навникнем. Моята разходка продължава. Ето едно котенце. В нашето видео. Тук видеото прекъсва, защото напълних и този телефон. Нямам повече памет и ще трябва да сложа край на влога. Вие харесайте това видео, абонирайте се и ще се видим в следващите видеа. Чао!